Не съм играл много време, май Снайперс с Тънтърс, но... не, не можеш да играеш с мен от PS4. Ние сме с кулите. Да забравим за победата. Просто да забравиме. О, Зенторно! Не, няма те взема. Ей, ти ще ми вземеш най-добрата кола за тази простотия. Така, давай. С това тури си му коше направя, аз не знам. Алате, омага бе! Била на другата страна, пич, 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 обърни, обърни! Била на другата страна. О, фак, Николс не умни. Горе съм! Не! Фак. Това е изи закачване. Опа! Обаче аз съм рип май. Обърни се. Пич, как ме бутна? Леле, мале. Вчера си взех 13-та трак скина, искаш ли да ти покажа? Аз ще ги видя в инвентара. Ти беше писал, ма... Не! Ох, това е много трудно, защото... Реално не трябва да си с толкова бърза кола. Явно се прецаках. Уей! Къде е спринта? Нямам идея. О, хубаво, че ме снайпери, че не се е бъгнало. Така. Надявам се тия пичове сега да видят на къде трябва да тръгна, защото аз преди тръгнах на другата страна. Просто... Така... О, мале! Това как го цепнах! Пич, това не е тука авиокомпания, такава. Бум. 2 кила за сега. Време за трипъл. Е, този пич много бавен бе. Брат, ти хак ли си? What the fuck? Хора, какво е това бе? А не! GG! Така. Дай мен! Дай да ги бутаме с двама. Йоло! Фак! Не успях да се кача. Той пич гледа на тука, няма пък да обърна тука нарочно. Оу, всички сме от тази страна. Аз не го виждам, а. Горе съм! Не! Вратата ми падна. Ще си взем комп, ще ми препоръчиш някакъв. Еми... По-добре си го сгуби, а не си го поръчва цял, защото ще ти излезе много по-скъпо. А, някой падна, найс! Е, айде де, ще успя ли аз да се кача веднъж? Защо спря да снимаш нарк? Защото откачих. Заради моловете, аз... не бях много фен на арк модет. И сега още толкова станах, нали, хейтър по тема модет за арк. Бутах ли го? Не. Просто, като се правят апдейти на модовете и някои от постройките изчезват. На мен ми изчезна къщата, на която делих повече от 8 часа строеж. Просто и нямаше как, аз откачих. Леле, леле! Край, аз съм рип. О, добре, оцелях. Горе съм, горе съм! Чакайте, обърках хопчето! Дарок вместо на... Вместо напред, дарок назад и се фърлих. Ужас, ужас.
Обърках си копчетата. Днеска ми се случва това за хиляден път да си объркам копчетата. Hello from the other side! Айде долу! И двамата те бутаме и айде GG. Wi-Fi-а просто умира. Нямам идея защо. Все там. Време да ги разкъртиме. Те са двама, а не трима са, добре. Още едно трипълче, какво ще кажете? Едно. Не, на този пич нещо не му се получи. Какво правиш бе мен? Бай! Я да видиме. Утре ще има ли лайстрим? Много ясно. 140 вилера хайп! Чак сега го виждам. Даже... А! Идват ми се половин час. Кога ще има Майнкрафт? Не знам. Пич, какво правиш, бе? Чакай тази да си реста Твича, че нещо бъгна. Айде бе. Цъкни. Пич! Ще тръгнеш ли? Надявам се скоро да тръгне тоя пич, че... Ноускоп! Не, ноускоп няма шанс. Това трябва да съм най-големия лекар на земята. Той умря, май! Той май... Не, не умрял. А! Добре! Уууу! Така... Я пак да се опитам да си върна чата. Моля. Плиз! Бръм! А то пица съм уби и супер останаха двама. Това ще бъде изи. Предполагам. Спирачка! Спирачката не помогна. Ох! Искам чат мод онли, плиз, чат онли, ето го. Аплай, аплай, добре. Чакай да видя заради чата, обаче се бутам като идиот. Коя е най-интересната игра, която си играл? О, нямам идея. От кой магазин да кажем да си взема части за коп? Не Технополис, там не продават модерно части за комп. Нещо като Емак, тия... Абе... Ау, май го бутнах, не, не съм. Край, рип. GG! Е така. Матч уинер, оу я!